Старт! Оп, извиняюсь, хора. Мама бъркай. Суманчика кат! Аз съм готов. Бини може. Дай може. 4, 5, 6, 7, 8. Чакай сега. Маринчо. 2. Значи общо 10. Ти не можеш да броиш, бе. Ами общо 10 бе. Ще почна. Сериозно. Айде давай. Бориш ли е? 7. 7 направи. 8, 9, 10, 11, 12, 11. Защото ти почтат само от начало бе. Добре. Дай. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. No, 2, 3, 4, 5. Демодрар. Ох!